Здравейте приятели. Днес ще направим едно такова видео, в което ще избираме гуми като ще ви кажа какви гуми бих избрал самият аз за себе си в различните периоди на годината и за различните си карания. Гледайте Ето ми след това кратко интро. Така, първото нещо, което искам да ви покажа, понеже вече сме зима и ако карате зимата и искате да цепите пудрата, дете се казва, е някаква такава гума на швалбе, която съм си харесал от известно време. Все още първо в България мисля, че никой не е вкарал. Ако е вкарал, просто съм я е изпуснал. Пък и цената е една такава дебелъж, където ще я караш примерно зимата само няколко пъти. Но това, което съм си харесал е Schwalbe Ice Spiker Pro. Айде да не забравяме, че тази цена не е в България. Аз много обичам този сайт Bike Discount. Вероятно има други, които на вас ще ви харесат. Разгледайте го и него. Тук винаги има хубави цени на хубави неща за колелете. Така, връщаме се на гумата. Много голям грайфер с както виждате, и метални парчета вътре, които ще пречат да се хлъзгате като се е носите с ски. Добре, представяхме първата гума, представяхме за снимата. Вероятно има много такива на други производители, които нали, имат с метални болтове, шипове, гуми, но аз си харесвах тази, така че ще продължим към калните пролет и есен. Та, докато не съм забравил <laughs> да обясна, аз обичам да карам най-вече трейл и ендуро. Тук не говорим за XC състезанията, на които ходя за момента. Той е пак за кеф. Но тук говоря абсолютно за трейл и за ендуро. И така, докато имаме директно на класиките Minion DHR и DHF, DH Rear задна, DH F Front значи предна. На MaxX това са класическите гуми, които буквално сигурно 90% от хората в България карат. Като някои от тях за предна обаче или за задна, различно съм виждал, слагат MaxX Асегай, която е много, много така, красива и бърза гума, докато DHR и DHF са по-бавнички. Общо взето, когато карате на, на кости терен, компаунда на гумата е доста мек и самото триене забавя доста байк. Така че това са двете класики, които а, аз съм карал DH гумите на Максис. А сега има едно ново предложение на българския пазар, което ще ви покажа. А новото предложение са огромния производител на гуми в цял свят Мешелин, като в България. въпреки, че сега, както се вижда тук, в момента не е наличен, се появиха това е лято на достатъчен брой гуми Мишелин DH 34 а, uh, поздрави тук на Валката. Мисля, че те си купиха такива гуми и ми спомена, ако, ме, ако си спомням добре, че uh, много добре се държат тия гуми. Също са като максисите, но може би една идея по-твърдички. Една идея по-твърдички ще рече една идея по-бързи, но това не значи, че имат огромна разлика аз си купих а, XC гума на Мишелин. Проблема е, че примерно аз съм 125-130 кг варирам. Доста, доста, доста тежък за моите 2 метра. Вероятно трябва да съм 110 или 100. А, като това се отразява кофти на Мишелин гумата и тя се изтрива адски бързо. Но, нямам идея за тази DH гума. Като я пробвам, лично ще ви кажа, но за момента добри отзиви за тази гума, която в по-грозен терен, по-мекичък, по-каменист, по-спесъклив, вероятно тази гума ще държи добре, но ще си я купа, ще я пробвам и ще ви кажа за нея. Следващата гума, която е също много голям, според мен, конкурент на, на DH гумите на Максис и вече сигурно на, на Мишелин, е Schwalbe Magic Мери. Тя със сигурност е гума, която на мен много ме кефи. Аз съм карал а, Magic Mary evo и Magic Mary Bike Park. Все още я имам тук на около 60-70% гума а пък карах а, примерно 10 пъти съм е карал така по цял ден, примерно 4-5 пъти на Боровец и съм си въртял и други пътеки, които не са чак толкова изяжащи гумите, но ето тази също тук а, има някакви SPG, SPT, трябва да видя, това е сигурно различен компаунд в самата гума. Това, което знам за, ето, за Adix, тук си пише. Ultra Soft и Софт. Ще рече, че едната е мека, другата е ултра мека. меките гуми имат невероятно сцепление. Обаче, обаче се изтриват бързо, защото са много меки, но за байк парк, за даунхил, за така да се кефите, това, това е гумата. Това е гумата. Примерно за злотица, за другите ни такива прекрасни места, дето пичовете правят невероятни пътеки. Но това в друго видео. Къде да карате в България пътеки? Следва след някой друг месец. Завършваме ги тежките DH гуми, които са за по-лоши условия и така нататък. Отиваме на една гума, която се чува дали да пробвам от доста време, а цената е, както виждате, е супер приятна. Но, това, което ме спира по принцип, е, че не мога да се кара на такова налягане, когато аз искам, т.е. на поне 3 атмосфери и половина, малко ме е страх, че взема да гръм Тази гума е за трейл ендуро, като ще рече, че за ендуро, за хора, поред мен е под, под 100 кг. Но, за тази невероятна цена, ще взема два броя си ги кача на... на, твърдака и ще ги вида нали, на тия пътеки как се държи, колко е бърза. Тези гуми страшно ми харесват също. Доста така широчки са 2 и четворки. Да не на твърдака отзад, че Пф, там до 23, Ага. Но а, това за размерите. де пише 2 и 3, 2 4, 2 ,5. Интересно, че балоните на различните производители са леко различни. Имал съм гула, която е била уж 2.2, а самия и балон нагоре беше доста по-голям от доста по-голям от 2.4. Тук веднага могат да ме наплюват, като говоря за 2.4, 2.5 балони и така нататък. Съм сигурен, че някой знае абсолютно всичките тия технически характеристики на производители как да се ориентират. Не съм аз този човек. <laughs> така че пропускаме тази информация и продължаваме нататък. Ето ни на последната гума за момента, която е Continental Mountain King 2 и 3. В момента и двата ми байк, Име кицата, и мекицата, и твърдака. А дори едната гума на A2 старата кола, която някой ден може да го съжива, са тези гуми. Тези гуми като бюджет на промоции в България са били доста по-ефтини от 80 лева. Са може би цена, качество, бързина, устойчивост е гумата, която най-много ми е харесала. Също така... А, при мен такава гума изкарва два сезона, два сезона и половина, което почти по всички гуми, които съм карал, а, изкарват по едно скромно сезонче. Едно скромно сезонче. И така, ако ви е харесал моя избор за гуми, некое лайкче. Ако искате да предложите някакъв друг модел, който да разгледам, да пробвам за различните сезони, пишете отдолу. Ако може пък накрая да ви помоля да се абонирате, ще стане най-добре. Айде, чао за сега. Ще се видим много скоро.